Международният съдия Николаш Кукарчев от София. Дълги години са работили за
Прилягу в кадрово Христо Радев. Уважаеми приятели, тези треньори са били с него дълги години и като разбраха, че ще има честване, те пожелаха да го позират всичките треньори. Агент Дърпов. Е, как няма да го знае? Член на управителния съвет на Българската федерация по бокс. Дорошенко от Плевен да ви го представя. Тренер от Сливен Димитър Пехливан. На всички имен бил стадия, това са видите състезатели. Данило Русинов от Ботев Пловдив. Константин Петков от ССК. Бих желал всички да виждате с какви усмивки го поздравяват. Понеже го обичат и го знаят. Георги Янаков, заслужен мастер на спорта от Левски. Юрий Славчев от Левски. Димчо Баев от Варна. Георги Владимиров от Черна Дръба, Веселин Пашалин от Слави, Борко Боечи от АНЕЛ Национална спортна академия, Суслеков от Бургас, един млад съдия от Плевен, който днеска положи изпит за съдия. Тренера на Русе, Вестислав Пипов, Георги Помчев от Плевен. И още един от Плевен подарък за него. Уважаеми любители на бокса, от все сърце искам да благодаря на Българската федерация по бокс, на ръководството на Българската федерация по бокс, на главния съдия на турнира доктор Борис Христов за високата чест, с която съм удостоен. В Плевен винаги е имало добри боксьори и добри съдии. Доволен съм и се радвам, че щафетата се предава в силните ръце, в ръцете на един от най-добрите български съдии Георги Маринов. Желаем най-високи успехи в рейтингите на България, Европа и света. И пожелавам да достигнат моите дълголетие и да се чувстват така, както се чувствам аз сега. Благодаря ви. Благодаря. Успех. Поздравяйте. Thank you.
si spuše i voi să o duceam pe aici. Guma, to je něco jako guma, ale cestu guma. Китката му е на век. Много гони, много. Ти не се ли занимаваш бокс? Уууу, тук се дъски пълно. Дъжи ми скина. Не, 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 не,
sini. To je vrlo čekanje. Znam da je na ljubu pomno od Milta Kuzino do Balkan Stroj, to je prikazva smo. Uvijem čas mi se prikazio. Най-добре да държи средната линия. Как средната? Абе, едната ръка ти загражда, другата да държи средната линия. Може, ако ще ми почнем. Ще бъде към начин. Това си го спиша така за себе си, не? За пива. Събираме, събираме, събираме. Ти тримаш око, око да имаш око. Да виждаш, да, да знаеш всички ситуации. И то като твориш от тези виж, си повече играй контра. Сейчас видишь, какая промышленность, как бы.
Само втора, мрето. Не само втора. Малко какво да. Значи ви сега, това е обратен гард. Сега, къде снимат се? Що снима напред си? Снимал всичко така. Той ще върна си бъде, не? Е, той си отдал на буква. Аз си отдал на непознан, той на лакия играе. Иначе това е. Синя, понеже тренера спортна гимнастика от малък, значи няма такъв човек, че такива здрави се ухожили, а остави мускули. Ако не прави като нещо, с крак ли? Жилянското будра, така и ехте на начин. Аз ме е страх направо като удара. Не, няма е страх. Аз съм писал менискус на каратист. Не съм щох на каратистка. Това ми чух минус той, аз като ме набих един минус. Гледам, като ме види, събира хора, ме бия там. Не, заведерям да сме. Панорамата, това не иска за пускам. Ти не можа да иска за пускам, ти не можа да изкачвам много. Да. А, видява, нали ме кръва вас на спускане? А, не, те малко скити във мърши. Големи бяха на бот скити. А, широки. Широки, е толкова. Ама широки, те ми големи скити. Да, бог срещу. Е,